Незабравима разходка сред приказни декори и герои очаква жителите и гостите на Букурещ в Ботаническата градина всеки ден до март 2024. Проектът озаглавен Градина на светлината включва светлина, музика и изкуство и се прави за първи път в румънската столица. Той е вдъхновен от Алиса в страната на чудесата. Двадесет и шест цветни инсталации пресъздават приключенията на Алиса, Белия заек, Вечно усмихнатия котарак, Лудия шапкар и много други. Част от разходката включва и преминаване през най-дългия тунел със светлини в Европа. Той е дълъг 200 метра, а за направата му са използвани 320 000 светодиода. Има и осветена детска площадка, както и много мултимедийни атракции за цялото семейство. Най-доброто време за посещение на светлинната изложба е вечер, когато тъмнината подчертава ефектите и създава мистериозна атмосфера. Проектът принадлежи на компанията Wonderful Lighting, базирана в Полша. Тя организира първата светлинна изложба в Краков през 2020, която привлича около 150 000 посетители на ден. Тази година историята продължава с още 4 града от Централна и Източна Европа – Рига, Будапешта, Белград и Букурещ.